Здравейте, здравейте, фенове на моя гейминг канал. Днес ще направя едно ревю на моята геймърска мишка и клавиатура Hammer H Luminated. Отиват си прекрасно. Да започнем от начало с клавиатурата. Тя има 3 LED подсветки. С натискането на само този бутон можете да смените цвета на син, на червен, лилав или без цвят. Има с марката Orange отгоре, има отстрани засветени. С удобството от мултимедийните бутони можете да намалите, да усилите или напълно да заглушите звукът. Добре, да преминем към мишката. Има 4 LED подсветки. Червено е най-ниската резолюция, след това е синьото, зеленото и лилавото. А сега да преминем към тестване. Здравейте, върнахме се отново. Сега ще тестваме мишката. По-точно клавиатурата, после мишката. Мишката е доста добра. Сега отново ще ви покажа по-изразено и в Gaming Gear Hammer H Luminated. Това е в принцип, това е клавиатурата. За 50 лева, цената е 50 лева. Можете да разгледате. Ето ги цветовете. Доста добра клавиатура за добра цена. Сега ще ви покажа мултимедийните бутони. Ето това може да намалите, усилите или напълно да заглушите. Това е за клиповете по принцип. Така мисля. И да. Това е. И да минем към мишката. Мишката има, както казах, 4 LED подсветки. С 6 бутона. USB. Това е когато свети в тъмното, свети прекрасно. И да. И това е, хора. Надявам се да ви хареса клипа. Дайте палец нагоре и довиждане.